Новините. Знаете ли защо ние българите в чужбина не трябва да гласуваме? Защото като сме отделени от нормалната си среда, ние по-контрастно някак си виждаме, че българите в своята политическа фантазия газят в много плитка река. От едната страна, на единия бряг, словесни инвалиди, които се крият, даже и като ги избират, не се показват по медиите. На другия бряг кречетала шумни, които вярват в принципи, които в нашето детство бяха написани по стените на сградите, преди да се появят рекламите. Защо не гласуваме просто за бизнеса, който движи държавата, който прави петрола, солта, захарта, хляба и такива неща? Вие как мислите? Докато мислите, аз да си отворя една биричка. Конна е тяхната гордост, защото вложиха цялата си младежка сила и дръзновение при овладяването на най-съвременната ракетна бойна техника.